И здравейте хора, аз съм NoobGameBG, това е Crosslunk или Darkware Gamer, както искате. Кажи нещо на хората, бе. Добре, здравейте, пичове! Сега ще видим, ще ви поведка малко там. Ние сме в Благоевград на река Бистрица, при арената. Ето тази стълба слезнахме. Ние се окей. Давай, Darkware Gamer. What? Видяхте ли? Не, сега, аз къде ще метнах. Ако сте запомнили където е метнал, вземи това демич. Погледнете аз къде метнах. Да, имаш по-майна. Darkware Gamer ще прави на силен и ще бе така. Дай му! Дай му! Браво! Той го прескочи. Там аз го метнах, нали? Да, той това го метна. Ето му мост. Може и да снимаме клип на Yu-Gi-Oh! Може да си намерим карти. Може да... Може да снимаме клип на Yu-Gi-Oh! Може да си разглеждаме картите. Ето случайни минавачи. Дай Крисо. Дай му. Това е клип за който иска да си го гледа смешене. Ако искате още да... Ако искате още смешни... Ако искате още смешни неща с френдове, ако искате още предизвикателства... Това са картите на... Това са картите на Darkware Gamer. И време за... Ако искате още да показваме приятели, още геймери, ютубъри, дайте лайк на този клип. И така правите, така помагате не само на мен, а и на Darkware Gamer. Сега казваме чао, като вескам топ. Не. Вижте какво направи Darkware. Още не приключваме клипа. Ето там има макове. Ела да наберем. Ела. Кристиан, ела да наберем макове и да кажем за кой любим човек искаш да ги дадеш. Искаш ли? Кое? Да вземем макове и да ти раземеш да кажеш на кой любим човек ще ги дадеш. Добре? Не, на някой от класа, който харесваш. Или който си харесваш, някой си. Който си харесва? Да. Аз знам на кой ще ги каже, на кой ще го даде. На някой от класа. Фалка, тук има... Кристиан, вижте какво ми причини. Има лайно на ръката. Сега снимай. Аз си възкам къса. Добре. Айде да откъснем мак и да кажем: Крисо, да откъснем мак. Първо аз ще откъсна мак и ще кажа за кой харесвам човек. Откъсваме мака. И аз давам на този мак, би го дал на Симона. Ето бъда. На Симона. На Симона. Не, никакъв шанс не. На Йоана, не от нашия клас, една друга Йоана. Не, на една Радостина, Ради беше ми гадже. И Ради, това е за теб. Виждато ми е! Ето го и Darkware Gamer. За кой даваш това любимо цветче? Откъсне си друго. Любо ме кара да убивам природата. За кой даваш? За кой даваш това? Баба ми. Бялата го са. Добре, давай. За кой даваш това? Добре. Ивана. Нели, бившото ми каже. Несим. Мама. И това. Захурам. Сега, Как ме я генах стигна путката? И Darkware Gamer. Аз? Хайде Да ви кажа, ще взема още един мак и ще ви кажа. Ето сега ще видите. Ще взема един мак и ще кажа за мои любими хора. Както направих
как направи Dark Gamer. Чакайте. Мама, Симона, разкарай се. Стига бе! Dark Gamer. Ивана, Dark Gamer и мама. Гледай сега, снимай. Dark Gamer. Снимай. Аха! Dark Gamer. Палките, мама. Гледайте ми почките. Не ще се види. Сега, любо. Изчакайте да мина настрани да покажа какво ще прави Dark Gamer. Дай, Dark Gamer. Сега, Dark Gamer. Аз добира да се качи по стената. Пайс. Аз не това, гледай. Снимай. Гледай. Фак, аз с дънки хора, погледнете. Сега съм стинки. Не мога да се катерам. Сега снимай сега. Гледай. Дай. Снимай ме. Dark Gamer. Дай, момче. Дай, момче. Браво. Нищо не направи. Значи ще направи. Не крий нищо. Мале, сега си виж буките са. Седни майна. Хора, смятам да приключим. Не чакай. What? Имам рамки! Fuck my life! Браво! Dark Gamer, погледнете хора. Браво, бе! Заснехме го. Пур. Да ти се не види. Любо да си снимем краката. Fuck my life! Да си снимем с балата, за да не ни се кара. Аха, Ела. никакъв шанс. Сега ще видим как Dark Gamer ще си мие стъпалата. Траба. Това е да ви кажа при Арена парк. Изкри са картите ти? Май ги да ги намери някой. Добре. Не ги. Давай. Сега сме на стълбите. Да. Какво си писал тук? Е равно на... Държи. Не, по-английски шестица. Браво. Да. Ето реката и за края на... Снимай. За края на епизода... Главната... Ще удържа! За края на епизода ще скачим горе и ще направим за насмивки, знам, ще ми правиш зайче, просто ще ме скрива пръстите. Чуйте. Ще падна. Чуйте. Пупко. Кул. Пусни ме. Добре се знам. Добре, да се стива още нагоре. Той Dark Gamer ще вземе картите. Fuck you! Аз ще да направим го таванар. Да скачаме време. И довиждане хора! Аз бях Люба GameBG. Не забравяйте да се абонирате за мой много добър приятел Мартин Кокол, за Dark Gamer и за разбира се за мен Люба GameBG. Чао!